Държавният изпит по наказателно-правни науки не е просто обемен. Той изисква точност, логика и прецизно мислене. И проблемът рядко е в количеството, а в липсата на структура. Много студенти започват да учат разпокъсано. Обща част, особена част, процес, без да изграждат връзките между тях. И така се губи най-важното – юридическата логика. Подготовката за този изпит не е въпрос на повече четене. Тя е въпрос на разбиране на структурата на престъплението и на правната логика. Наказателно-правните науки се изграждат около няколко основни ядра – състав на престъплението, наказателна отговорност и наказателен процес. Не учи отделните институти изолирано, свързвай ги. Виж как елементите на престъплението се проявяват в конкретни казуси и как процесът гарантира тяхното установяване. На този изпит не се търси назубряне. Търси се способност да анализираш фактите, да прилагаш нормите и да аргументираш изводите си. Обща характеристика на наказателното право. Наказателното право е клон на публичното право, който регулира права и задължения във връзка с извършването на престъпления и последиците от тях. То се стреми да предотврати, наказва и поправя антисоциални и противоправни действия, които нарушават обществения ред и ценности. Основните цели на наказателното право са наказание на виновните лица, превенция на престъпността и защита на обществото и правовия ред. Наказателното право има публичен характер, тъй като властта, представена от държавата, упражнява правото да преследва и наказва извършителите на престъпления, като не е необходимо съгласието на жертвите на престъпленията за започване на наказателно производство. То има репресивен характер, тъй като цели да наказва извършителите на престъпления за извършените нарушения. Наказателното право се основава на принципа на законността, според който не може да се наказва никой без изрично предвидено за това престъпление в закона. Това означава, че наказанието може да бъде наложено само за действия, които са били определени като престъпление по закона и съгласно всички процесуални правила. Принципът на виновността гласи, че наказание се налага само за действия, извършени виновно. Тоест, ако лицето е извършило престъпление със съзнание за извършеното деяние и воля за извършването му. Наказателното право също така се ръководи от принципа на индивидуализация на наказанието, който означава, че размерът и видът на наказанието трябва да се определят в зависимост от тежестта на престъплението, виновността на извършителя и личните обстоятелства на извършителя, например дали е рецидивист или първокласен престъпник. Общата част на наказателното право урежда основните положения, които се отнасят до всички престъпления, като понятия за престъпление, наказания, виновност и обстоятелства, които изключват наказателната отговорност. Специалната част на наказателното право урежда конкретните престъпления, като за всяко деяние се посочва какво представлява престъплението и какви са наказанията за съответното престъпление. Примери за такива престъпления са убийство, кражба, корупция и други. Наказателното право изпълнява няколко важни функции. Основната му функция е да осигури социална защита чрез наказание за извършителите на престъпления. Това служи за предупреждение за бъдещите престъпници и защита на общото благо. То има и превантивна функция, тъй като се стреми да предотврати престъпления чрез страх от наказания, както и чрез различни социални превантивни мерки, като програмите за рехабилитация, обществените наказания и социално-възпитателни мерки. Наказателното право също така има рехабилитационен аспект, който цели да поправи и възстанови личността на престъпника чрез подходящо наказание, като например условни наказания и поправителни трудови лагери. Основните източници на наказателното право са Конституцията, която установява основните права и свободи, които не могат да бъдат нарушавани чрез наказателни мерки, и Наказателният кодекс, който е основният източник на наказателното право и дефинира престъпленията, посочва наказанията и определя процедурата за наказателно производство. Освен Наказателния кодекс, наказателното право може да бъде регулирано и от специални закони, които се отнасят до определени престъпления, като например Законът за наркотичните вещества или Законът за корупцията.
Наказателното право играе централна роля в публичния ред, като е насочено към педагогическа превенция, защита на обществото и индивидуалната защита на правата на гражданите. То е основна част от правния ред, тъй като чрез него се възстановява правната сигурност и ред в държавата. Действие на наказателния закон по време и място. Действието на наказателния закон във времето се урежда с принципа „няма престъпление без закон“. Според него, за да се наложи наказание за извършено деяние, това деяние трябва да е било престъпление по времето, когато е било извършено. Следователно, наказателният закон не може да се прилага ретроактивно, назад във времето, освен ако новият закон не предвижда по-леки санкции или по-благоприятни условия за извършителя. Принципът на законността изисква, че престъплението трябва да бъде ясно дефинирано в закона към момента на извършването му. Според член 3 от Наказателния кодекс на България, никой не може да бъде наказан за престъпление, което не е било престъпление по времето, когато е извършено, нито пък да се налага по-тежко наказание от това, което е било предвидено по времето на извършването на престъплението. Това означава, че на лицето, което извършва престъпление, трябва да бъде осигурена защита чрез ясни и предсказуеми правни норми, така че то да знае какво се очаква от него. Действието на закона е валидно само за деяния, извършени след неговото влизане в сила, с изключение на случаите, когато новият закон благоприятства обвиняемия. Ретроактивността означава, че законът може да бъде приложен към действия, извършени преди влизането му в сила, но това е ограничено и е допустимо само в случаите, когато новият закон предвижда по-благоприятни условия за извършителя. В тези случаи, когато новият закон благоприятства обвиняемия, той може да бъде прилаган независимо кога е било извършено престъплението. Например, ако старият закон предвижда по-тежко наказание за дадено престъпление, а новият по-леко наказание, то новият закон се прилага към действията, извършени преди неговото влизане в сила, ако те не са приключили с изпълнение на наказанието. В това видео очертахме основния подход към подготовката. В пълното обучение темите са подредени систематично, с акцент върху логиката на наказателното право и решаването на казуси. Наказателното право не е въпрос на запаметяване, то е въпрос на разбиране и прецизност. И когато имаш система, започваш да мислиш като юрист.